Lucas. Има убитима. Ох, Боже, такава красавица. Еви, Еви, ехо. Ох, горкото бебе. Горкото момиче. Момиче. Можеш и сундат по-ножки, не? Ти по-ножки. По-ножки е чорапи. Е, Вито. Е, Жиж Мария, падаме. Падаме. Юбито. Копито, копито. Е, Вито, Вито. Готово. И толкова си. Евито. Евито има вече убити. Айде, чао.